Кой получава мозъчни аневризми? Мозъчната аневризма обикновено се наблюдава при жени над 25 години, като честотата й нараства между 50 и 60 години. Общо взето има генетичен фактор, но съществуват и фактори, които играят роля в предразположението към това кървене и аневризма. Те включват употреба на цигари, наличие на високо кръвно налягане, диабет и неправилна употреба на алкохол. Какви са симптомите на мозъчната аневризма? Когато пациентът преживее кървене, свързано с аневризма, обикновено усеща много силно главоболие, каквото никога досега не е изпитвал. Ако кървенето е по-обширно, може да получи припадък. Заедно с припадъка може да доведе до симптоми като слабост на едната страна, изтръпване, нарушения в говора, невъзможност за говорене или разбиране на казаното. Какви са рисковете от операция на мозъчна аневризма? Когато кръвта от мозъчната аневризма изтече навън, се наблюдава свиване, вазоконстрикция на съдовете в мозъка, свързано с тази изтекла кръв. Това кървене се наблюдава приблизително между 4-тия и 12-тия ден. Поради този вазоспазъм, намаляването на потока в артериите на мозъка може да доведе до намаляване на потока в областта, която се захранва от засегнатия съд, което може да причини инсулт в тази област. В проведените изследвания това се наблюдава в 70% от случаите на ангиография като свиване на съдовете, което наричаме вазоконстрикция. 30% от тях проявяват само клинични симптоми. В клиниката дочка, където се случва инсулт, той може да доведе до симптоми, свързани с инсулта в областта, която се захранва. Освен това, около 15% причиняват хидроцефалия, което наричаме събиране на вода в мозъка. 15% от тях поради тази причина сигнални изискват операция, която наричаме шънт. Приблизително между 7 и 12% причиняват припадъци от типа на епилепсия. Затова след операцията препоръчваме на пациентите да използват антиепилептични лекарства за определен период, за да предотвратим припадъци.